Здравейте хора, аз съм Ники БГ Гейминги и се прекръстих, защото без да иска изкопирах на някакъв човек името, но това няма значение. Днес ще ви покажа какво е Fidget Cube. Fidget Cube има 6 страни. Първата страна е джойстик, който се върти на всяка посока и се дига ето това, което за мен е доста странно, но щом така се прави, добре. Втората страна има ето тези цъкалки. Те само се цъкат. А пък на ето тази е нищо, на нея ето може така да се постави. Но аз го използвам ето така. И третата страна е ето това. Тази цъкалка е като на лампа на някой. Това тук се върти и се цъка. Тези тук само се въртат на различни посоки. Нищо интересно. И последната страна е такава, където се върти. На мен много не ми се върти, но на повече доста добре се върти. Бай-бай!